Здравейте на всички, добре дошли в моят YouTube канал Basic Christianity. Аз се казвам Асен и се надявам, че сте добре и че сте здрави. Днес ще видим как да докажем божествеността на нашия Господ Исус Христос, как да докажем, че Той е Бог чрез Стария Завет. Има много ефикасни начини, има много различни методи, които може да покажем чрез Словото, примерно всички чрез Йоан 1.1 и още други стихове. Но тя ще ги разгледаме в едно друго клипче. Но искам да ви дам това накратко и бързо, как може да го покажем от Стария Завет и до Новия Завет, просто с 4 стиха, които може да ползвате, да докажем, че наистина Бог никога не би казал, че Той не е Бог, ако наистина не е Бог, защото според Стария Завет, някой друг те отклонява да се покланяш на друг Бог, ти трябва да бъдеш умъртвен с камъни. Вижте в Второзаконие 13 глава 10 стих казва да го убиеш с камъни, за да умре, защото поиска да те отклони от Господа, твоя Бог, който те изведе от египетската земя, от дома на робството. Контекстът започва от 6 стих, където казва, ако някой те изкуши да се покланяш на друг Бог, да бъде отмъртвен с камъни. Това е богохулство. Никой няма право да те кара да се покланяш на друг Бог или да имаш някой друг идол, освен Яхве в живота ти. Също виждаме в Изход 3 глава 14 стих, където Моисей пита Господ какво да кажа, кой ме праща, как ти е името. И нашия Господ каза, кажи им, че аз съм онзи, който съм. И ние виждаме същите тези твърдения да се правят и от нашия Господ. В Йоан 8 глава 28 стих казва, тогава Исус каза, когато издигнете човешкия син, тогава ще познаете, че съм аз и че от себе си нищо не върша, но каквото ме е научил Отец, това говоря. Когато каза той, че аз съм или че това съм аз, его и ми, същия превод е в Септуагинта на Стария Завет, където казва его и ми също. И той с това твърдение прави себе си равен на Бога. Не просто равен като сина на Бога, но същото божество, същото естество. И фарисеите го знаеха, искаха да го убият. Вижте в Йоан 10 глава, 30 стих. Аз и Отец сме едно. Юдеите пак взеха камъни, за да го убият. Исус им отговори, много добри дела ви показах от Отца. За кое от тези дела искате да ме убиете с камъни? Юдеите му отговориха, не за добро дело искаме да те убием с камъни, а за богохулство. И защото ти, който си човек, правиш себе си Бог. Самите те разпознаха, че той се прави равен на Бога в това, че той самия е Бог. Казва, ти си човек, а правиш себе си Бог. Представете ли си? И това е едно от най-добрите начини, където може да докажеш, че наистина самия той твърди, че е Бог. Защото исляма ще атакува това или свидетелите на Йехова ще кажат, къде в Библията пише, че Исус казва, аз съм Бог, хвалете ме и им се покланяйте. Нали? Те искат този текст, направо така да го пише. Но ето, вижте как нашия Господ им говори на хората, които разбираха Словото, хората, които разпознаваха Стария Завет, Тората толкова добре, затова той им говореше по такъв начин да разбере, че казва, аз съм този, който ви избавих от Египет, аз съм този, който ви храних с манната, аз съм този, който тази канара, която ударихте, пихте вода. Така че те знаеха тези твърдения, че тези твърдения са единствени за Яхве, а не за просто един обикновен човек. Затова те искаха да го убият с камъни. И както видяхме в Стария Завет, в Второзаконие 13 глава 10 стих, където казва, че ако някой те отклонява да се поканеш на друг Бог, да бъде убит с камъни. И ако не си на нашия Господ не е Бог, как можеш да правиш такива твърдения? Да отклониш хората да се покланят на човек? Каква цел? А той като през цялото време казва, дойдох да извърша това, което Отец ми каза да върша. Аз говоря това, което Отец ми дава да говоря. И по това време в първи век, между другото, не е било нужно да казва какво е. Защото казват, че по принцип делата, исторически погледнато, делата са били много по-важни от това, което казваше. Затова той казва, кои от делата, които прави, не показва, че аз съм Бог и не ви. Аз ви го доказвам с делата, с чудесата, които върша, с знаменията, с всичко това, което правя. Аз ви го доказвам. И те разпознаваха, че Стария Завет, че всичко това той, който казваше, че той прави себе си също Бог. И затова те искаха да го убият с камъни. В едно друго клипче ще дам още много други стихове, където може да докажем божествеността на нашия Господ, да докажем, че Той е Бог. Но това е един кратък начин, добър начин да видим, че наистина Той е Бог, където даже самите фарисеи го разпознаха и затова искаха да го убият. Надявам се, че това кратко видео ви благославя. Ще правя по-така кратки клипчета по-често. И наистина, ако сте благословени, оставете един лайк, коментирайте, ако имате някакви въпроси или искате да направя клип върху някои от вашите въпроси.
И също време абонирайте се, отидете към банката, да не пропускате клипчета, които качвам и се надявам наистина още веднъж, че сте здрави, че сте добре и ще се видим скоро. Останете здрави!